Здравейте отново от автокъща CarMax. Искам да ви предложа тази уникална хикшестица 2018 година, бензин 3.5 X-Drive. Имаме нови зимни гуми, Pirelli. Колата е в топ състояние на 130 000, абсолютно реални километра. Всичко може да се провери, може да се тества, може да се пробва. В сервис може да се закара. Рама мога да ви дам. Колата наистина е изключително запазена. Всички възможни екстри за модела. Дори и вакуум. Електрически седалки, памети, подгряване, естествено, подгряване на волана, електрически волан. Камера за заден ход. Седалките си подгряваме. Всички възможни копчета тук. Навигации. Шибидах. Всичко по колата е и го има като екстри. Штори отзад. Подгряване отзад. 4 зонов климатроник. Навсякъде всичко се отваря с копче. Колата е уникална. Уникална. Чисто нов автомобил. Това е от нас, работиме всеки ден от 9 до 6. Заповядайте. Колата наистина е в топ състояние. Това са и километрите. Ще ви отворя отпред да видите двигателя. Леко е прашасъл, никога не е мют. Това е и рамата за проверка. Колата наистина е супер. Желая на всички лек и успешен ден.